Милена, здравейте и от мен. Темата днес в студиото ме отведе в един клуб по бойни изкуства, а до мен е Станислав Цанов, който е кондиционен треньор и с който ще си говорим за връзката между хранителните добавки и спорта. Какво всъщност трябва да е взаимоотношението? На първо място трябва да си зададем въпроса дали е задължително да приемаме различен тип добавки, когато спортуваме. И тук възможните отговори са да и не. Съответно, ако ще взимаме добавки, то тогава има логика да търсим по-високи спортни постижения. Те са създадени за да допълват принципно една добра спортна програма и хранителна програма. Около 30 до 35% тренировка, 60% хранителен план и едва 10 на максимум 15%, при различните хора варира този процент, резултати идват от хранителните добавки, които да ускорят така или иначе вече добрият хранителен план и тренировъчен режим. Дали може да имаме перфектни резултати без тях? Абсолютно. Защото на първо място да си отговорим какво са хранителните добавки. Те са синтезирана форма на различни типове аминокиселини, витамини, белтъчини или неща, които така или иначе ги има в храната. Тоест, ако консумираме храни богати на нужните ни микро- и макроелементи, то тогава нуждата от такива хранителни добавки е минимална също. Какви са типовете хранителни добавки, които е добре да приемаме, решавайки да ги направим част от своето меню, плюс здравословната и нужна храна, която приемаме? И какъв ефект е добре да търсим без да злоупотребяваме? Нека ги разграничим нещата от гледна точка на това какво може да си позволим. Ако може да си позволим едно единствено нещо и тренираме в същото време, то за мен безспорно това са именно въпросните протеинови шейкове. Защо? Защото ако сме тренирали добре, ние сме изразходили голяма част от енергийните си запаси, които се наричат гликоген или въглехидрат, складиран в мускула. Това е енергията ни. Това, което протеиновите шейкове правят в такъв случай, е те, бидейки в течна форма, изпивайки се след тренировката, да влезат веднага в обращение. За разлика от твърдата храна, която има нужда от повече време, за да се метаболизира и влезе към мускулите, то хранителните добавки влизат веднага именно поради тази си структура на свръхсинтез, през който са минали и липсата от нужда на организма да ги преработва. Движенията, които ще покажа, те, разбира се, не са за всеки, не са за начинаещи, но те са комбинация, която ни гарантира, че при правилното темпо, при правилния интензитет, ние ще постигнем резултати не просто по начина, който изглеждаме, но по начина, по който тялото ни функционира, което за мен дори е по-важно. Например, ще започна с класически шутове. След което ще преминем към удари с въже, които целят да подобрят така наречения кор на тялото или централната част на тялото, корем, гръбнак и седалище включително. Преминаваме по-натам, където движенията са експлозивни и с така наречения Bulgarian back, няколко движения свързани с долната част на тялото. След което минаваме на така наречения антагонистичен принцип, т.е. ще направим няколко движения, които са дърпащи и няколко движения, които са бутащи. Завършвайки цялата тази комбинация, ние си гарантираме, че за 5 минути сме натоварили абсолютно всяко мускулче по наше тяло. След една такава тренировка човек има нужда от бързо възстановяване и тук хранителните добавки играят важна роля. Затова след такъв тип тренировка, която ще демонстрирам, е хубаво да се приеме протеинов шейк, който да е с, да кажем, един банан, защо не. Протеиновия шейк, протеина в него ни гарантира, че тялото няма да използва мускулите ни, за да възстанови енергията, изразходена в тренировката. Същото ще направи и въглехидрата, идващ от банана.